След 3-годишно прекъсване бе възстановено поклонението в памет на жертвите на тоталитарния комунистически режим в бившия втори обект на лагера Белене, който се намира на остров Персин. На мястото се събраха бивши лагеристи и близки на жертвите, дошли от различни краища на България и от Турция. Всички те си спомниха тежките моменти, преживени в лагера, споделиха своите истории, оставили дълбоки следи в живота им. Сред гостите на поклонението бе и евродепутатът Андрей Ковачев, който подчерта, че сме в дълг на хората, пострадали от комунистическия режим. По думите му, трябва да имаме памет за миналото си, която да предаваме на младото поколение. Лагерът Белене е създаден през 1949 година и се превръща в най-големия концлагер за политически противници на Българската комунистическа партия. Той съществува до 1987 година с различни периоди на прекъсвания. През килиите му са преминали около 20 000 затворници, сред които лекари, поети, земеделци, учители, както и български турци, арестувани за съпротива срещу насилственото преименуване. Поклонението в памет на жертвите на лагера се провежда ежегодно от 1990 година.